Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Ръмчо, а това е сървъра на един наш приятел. Каска сървъра. Някой би ли казал? Сървър как се казва? Сървъра е на Нортън, който играе в Warcraft. Ето това е къща, някъде ще гръмни крипър чувам. Вие не ги чувате. Само тук сме с няколко приятеля, ето ги. Така, това е къща. Аз живея с Инферно Туна. Така, ето, това е втората ни къща. Там. Това е фермата ни за уит. Паднах. За този бандикам ми лаги като с 13 FPS снимам. Ще стреля. Така, това е къща отвътре, едната. Дървото е празно. Това беше... Това беше псуване. Мърка. Чакай, аз кой ти казвам, бе, то ви не са чувати. Ето това е втората ни къща. Хубаво, че не са чувати в клипа. Али, бе. Така. Кое бе, компо ли че? Що бе? Инферното ме излезе. И това беше в мен, правен клип, чао. И...